Здравейте с Public Speaking. Днес мисля да ви кажа какво обичах да играя като малък, като минавам през годините. Първото нещо, което много обичах е футбол. Даже исках да ставам футболист, но си останах само с ритането на топка. Много обичах народна топка. Много бях силен и добър. То нямаше голямо развитие там, но после се появи Counter-Strike, компютърна игра. Там също много ми харесваше. После се появи, даже мисля, че малко преди това или след това Стражари и Апаши. По-късно Не се сърди човече. После пък се научих да играя Белот, обаче се научих да играя като гледам другите, а не като играя. Първо доста гледах докато се науча. След което, други игри, мисля, че Uno съм играл много. Асоциации не са ми от любимите, не съм ги играл много, но това е накратко и набързо.